Те казват, че всичко чака тебе. Те казват, че всичко е окончателно. Но дали си последовател или бунтар, ние сме повече от това за едно. Без значение ще отидем завинаги в Ever After High. Джастин Денсър. Най-малкото от 12-те сестри, които също посещавали Ever After High. Но тя не знае още своята приказна съдба. Ever After до Джастин. Не може да бъде. Легнах си рано с нощи, но имах най-вълнуващия сън. Вече имах мое танцевално студио и танцувах всичките ми любими стилове. По-малко говорене, повече танцуване. Да тренираме, дами. Слагайте обувките. Обувките ми! Съсипани! Как го стори? Не знам, бяха хубави. Мистерията ще се реши след часа ми, мис Денсър. Първа позиция. Тей се отвърка на колекцията от стеклената пантовка. Никой крадец на обувки не би устоял на тези красавици. Когато крадецът докосне лъжа, видеокамерите ще се включат и ще запишат престъплението. Без провал. Губите си времето. Не може да се разчита на технологията. Натисни бутона, пусни онова. Не работи. Обзалагам се, че ще вземат обувките. От кога си експерт по кражба на обувки? О, да, вини лошия вълк. Споко, ти и аз нямаме точно един вкус. Обувките! Няма ги! Също и Рамона! Рамона, ти лош вълк! Не я буди! Кого? Какво става тук? Джастин Денсър! Била съм аз от начало, но за как? Магия! Ти пишеш като сестрите си, когато бяха тук. Поздравления, ти си 12-та танцуваща принцеса. Трябваше да го откриеш сама. Но сега, като знаеш, ще започнеш да контролираш силата си. Подарък от вечен танц. Извинявай, че те подозирах, Рамона. Благодаря ви много, че ми помогнахте да открия съдбата си.